Здравейте, това е урок номер 3 от поредицата, представяща Canvas елементи в HTML5. В този урок ще разгледаме по-точно как да използваме функцията arc, която ни предоставя възможност за чертаене на криви линии, по-точно кръгове ще можем да чертаем с нея. Надявам се, гледали сте предните два урока, защото знанията, които получавате от тях, нещата, които съм се опитала да обясня там, ще ви трябват за този урок. Затова, ако не сте ги гледали, моля, прегледайте първо тях. Защото неща като ето този ред не може да ви са неясни и нямам намерение отново да го обяснявам, тъй като искам това уроците да са кратки и да не се повтарят. Както казах, ще използваме функцията arc. За това, или за тази цел, нека да напишем arc. Arc за нас чертае, т.е. извива дадена линия според параметри, които ние сме задали. Първият параметр, който приема е... Първо да го начитая, после ще ви обясня, имам една помощна картинка. Там видим път. Защото това е един вид линия, текст, close, path, from, text, stroke. Така. Препомнете на това е 150, 15, 35, 0, Така. Опа. Моя грешка. Така. Тъй като по дефолт размерите на нашия камън с елемент с 150 не се събира цялата кръг. Добре. Извинявам се за този смех, обаче сестра ми заболява малко тук. Спри. Така. Параметрите, които оправих се. Извинявам се за прекъсването. Ето това, след видяхте кръгчето, което се получава. Ето тук имаме една картинка, чрез която по-лесно ще обясня параметрите, които приема функцията ни. Така, значи, първият параметр, който приема функцията ни, т.е. първите два параметра определят къде точно се намира нашия център на окръжността. Първото е вертикалата, координатите по вертикалата и координатите по хоризонталата. Третия параметр е радиуса, т.е. колко ще бъде голяма нашата окръжност в радиус. Четвъртия параметр приема, с него казваме откъде точно ще започва нашата окръжност. Ние сме задали 0, което значи, че ще почне чертаенето от тук до 2 по-мат пи, което, както виждате, тук е 0, 0.5, 1.5, следователно тук съвпада двойката, съвпада с нулата. Т.е. правим пълна обиколка, затова се получава пълна окръжност. Петия параметр, който приема, т.е. шестия параметр, който приема, показва откъде да започне чертането по часовниката стрелка или обратно по часовниката стрелка. Ето, вижте сега като така ще се вижда по-добре. Така. Ако тук напишем, всъщност тук няма да се забележи, тъй като е пълна окръжност. Ето вижте, тук има празно място, т.е. начертали сме 3/4 от нашата окръжност. Като напишем true,
ще се запълни само тази част, която в момента не е пълна. Ето това прави, нали, последния параметр. Приема само като стойности true и false. Така се чертаят фигури с, ако заменим тук stroke с fill, ще запълним, нали, частта, която сме нарисували. Ако напишем тук 2, за да се напълни цялата окръжност, ще имаме запълнено кръгче. Мисля, че това стига като обяснение за функцията arc. Ако сте гледали предните уроци, може да разберете по-точно как да стилизирате запълването на... т.е. какъв цвят да изберете за запълване, за контур, т.е. за стрелки, за фил. Също така и за контура, колко да е широка линията и всякакви такива неща относно стилизирането. Т.е. по-елементарните неща. По-нататък ще разгледаме градиентите. По-сложните спри, моля те. По-сложните криви линии и подобни. Извинявам се отново за прекъсването, което направих, за смеха, но имам непоносима сестра. Надявам се урокът ви е харесал. Очаквам ви в следващия урок.